Да не говорим за заблатяването на съдебната система в България. Тъй като, нали, голямата битка срещу Иван Гешев изведнъж спря. Иван Гешев изчезна от политическия хоризонт, смени го Сарафов. Вчера каза, че установил своят проект Справедливост за България. Да, говори, че изчезна от съдебния хоризонт. Сега, какъв е, дали проектът на Иван Гешев ще има успех? Честно казвам, аз се съмнявам до някъде. Но въпросът е, че замяната на Гешев с Сарафов, ако ще видите, че ще се окаже единствената съдебна реформа, която ще направим, тъй като не виждам никакво намерение, нито желание от страна на Продължаваме промяната и Демократична България да влизат навътре в тази тема. Заявките, а заплитането в конституционните промени е буквално някакъв пълен ужас и парадокс, защото по този начин те стават заложници и на ДПС, и на Делян Пеевски, и на всякакви други интереси. И често да ви кажа, понеже все пак ние сме хора... А БСП не станаха ли заложник на съдебната реформа и на Гешев, не, след като Корнелия Нинова ден преди неговото освобождаване каза, че няма да седнат на масата за преговори с ГЕРБ за едно евентуално правителство? Няма как да... Вижте, ние бяхме... Тя промени позицията си... Да, и ще ви кажа защо промени позицията си, защото тук има много ясно политическо значение това, защо БСП промени позицията си и то не е станало под влияние на Иван Гешев. Точно пък БСП да бъде обвинявана в някакви близки връзки с Иван Гешев, за мен е абсурдно. Само да припомня на вашите зрители. Ние сме единствената партия, в която Гешев се опита да влезе. Да прати призовка на Корнелия Нинова, да дава тя призовки на членове на Националния съвет и да разследва как е преминало заседание на Националния съвет. Само че БСП седна на преговори с ГЕРБ с идеята, че ние ще правим или всички политически партии ще се опитат да направят широк експертен кабинет с ясна програма и ограничен срок на действие. Видяхме, че когато Бойко Борисов извади Мария Габриел и се заплете във всякакви други коалиционни преговори с Продължаваме промяната, че той няма намерение да следва тази формула.